Стиха надежда, че си бе отшил. Май го нямаш, ушепнах си аз. Станах и отидох до банята. Погледнах се в огледалото и се сепнах от ужас. Той беше редом с мен. Моят голям страх. Той беше точно там. Се заобещо. Сграбче ме за врата и че връзто се гмурна в мен. Харесваше му да живее. Той ме убиваше всеки дневно. Погубваше радостите ми. В мен нямаше нищо друго. Това беше страх от истината. Страх от вас хората. Страх от болката. Не изпитвам нищо друго, освен страх, болка и празнота. Човек! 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 Какво сте правили? Човек, разбери за това, за родинството. Чакай! Мисля, че имам хит. Давай, Мишо ми се обади вчера и казва си следвам, защото... Споко, мен! Кой не се е Пич, виж слънцето. Е, там. Да ти води на светлина в нашия живот. Добре. Ще дадете ли сме да се изслежда? Да. Да или да? Да! Добре. И Гери се изследва и те се беше отрицата. С едно огромно, великолепно, невероятно удоволствие ви съобщавам и ви приканвам да погледнете царевицата. За толкова чат там, бе. Не качваме се, качваме само. Ай, това. Чага, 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 шуп, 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 шуп. И ето ни в Лозе! Хора, е добре, че си чудила. Споко, споко, и сега ще дойдеш на нас. Спокойно. Чик, 12 часа. Царевицата 2. Е, това е непостило. Искате ли да творим? Какво? Да, може. Да си направим песничка? Добре. Айде.
Тук какво да напишем сега? Дай, че изтъпваме! Слънце пак ни огрява, над лозен блести, сякаш всичко е ковачевци. Може би не ни вярваш, но много бъде, добри сме тук. Само за теб, казвах неодавна, че искаме тук. Сутрин будим се без махмур. Тяло пира и водка, сам колен и спрайт, но сме яки, в ръката с чай. Дайте ни ръка, стари хора! Море от любов бушува в нас, искаме пак да само не с вас, без то да стоим и винаги с вас да вървим. Море от любов бушува в нас, аз искам отново сама не с вас, в новия ден, завинаги ще без нея. Благодаря.